циганям кога празнувам. Трябваше път да хрисне. Какво правите вие с двете, бе? Ние не сме отишли по магазин. Като тиганя черна. Сами? Не, ние да гледаме забележителности. Няма да си представя колко е красиво, колко е щастно. Не само Рим. О, Таня, римлянката. Маряш, я угаси телевизор. Айде. Оп, угаси. Угаси го сега. Мачо, ритай. Че? Не, нищо. Чакай, пусти. Аз снимам. Това ти ли си, бе, татко? Мали, аз съм урундил малко. Много си ми скромен. Голо, вика, голо и така. Чекай, Как? Не, ще е весело ден. Пуканке. Нали, харесва ли ви как е? Аз много се. Чакай, с много се оправя. Ей. Как така? Чакай мен да ми има в кадър. Ето ме има. Пусти. Напси.